Здрасти. Здрасти. Исках да ти кажа само, че преразгледахме бюджета за тази година и решихме, че нямаме нужда от тебе, пък и парите ни стигат. Хубаво, добре, нали, що ме така сега, аз нищо не мога да направя, надявам се някой ден да се видим, Да. Довиждане. Чао. Чао. Си на мене, бе. Си на мене, не ми се пи, си на мене. Пак тая, бе. Здрасти. Ало. Какво, ама, айде, здрасти, говори. Аз само да ти кажа, че преразгледахме бюджета за годината и решихме, че нямаме нужда вече от тебе. Какво? От мен нямате нужда, така ли? Деница не си бърка по 2 часа да се е така вътре да просто навера до китката, а? Нещо не махнете, бе. Иван, по 3 часа ми ходи там и са напъли се, милиш, аз ваши ще махна, не ми бе. Ама чакай. Няма чакай, махай, Ало, направо, ало. кой ще говоря с тебе, ама. Чакай, махай, ще ми вика. Айде! Сироп за разграждане с кола без добавена захар. Браво, за 12 литра. 12 литра. Ало. С такова Ало. състав. Да? Здрасти. 50%. Слушаш ли ма? Да, слушаме, да. Аз само набързо да ти кажа, че разгледахме бюджета и решихме, че нямаме нужда, нямаме и пари за тебе, така че май ще се разделим. Какво? Само повторите ще нещо с разсеяса. Ама ти слушаш ли ма изобщо? Да, слушаме, да. Право. Ало? Ало? Нещо.